И така, продължаваме нататък с редовната ни рубрика, която се превърна в редовна в последно време само зад трейлера. Този път ще си говорим за трейлера на Лудия Макс, Пътят на яростта или Mad Max Fury Road, както е оригиналното му заглавие. И затова съм поканил тук един мой много уважаван колега, един от кръгълните камъни на Next TV, Слави. Радвам се много, че си тук. Благодаря за поканата. Точно така, аплодисменти за Слави. Така, аз съм тук по един по-различен повод. Аз много с голямо нетърпение очаквам Лудият Макс, новата част, тъй като всъщност филма е базиран. Всъщност филмът е вдъхновение за една от любимите ми манги анимета, Юмрука на Северната звезда, но на това ще отидем малко по-нататък. Точно. Разкажи първоначално за какво става въпрос във филма, в новата част. Аз ще разкажа после какви са моите спомени от класическия филм. Супер! Ами, колеги, когато искате, може да пуснете трейлера, за да видят нашите зрители за какво е да реч в Лудия Макс, докато всъщност и аз казвам. Основното действие на филма ще се върти именно около това, че Макс ще бъде нает от група жени, водени именно от героинята на Чарли и Стерон, за да ги преведе през тази постапокалиптична пустиня, в която се развива действието в своеобразната вселена на Лудия Макс. И разбира се, тук идва времето да попитам, Слави, ти запознат ли си с предишните филми, гледал ли си ги? Ами, аз миналата година гледах пак някакви откази, тъй като оригиналните филми съм ги гледал много след релиза на някакви VHS касетки и така нататък, но спомените ми са много отчетливи. Мисля, че мога да кажа за някои централни елементи, които правят Лудия Макс един наистина култов филм. Това е, разбира се, визията на главния герой, този самотник, който обикаля през постапокалиптичния свят с някакви благородни цели. Другият елемент са, разбира се, без който не може, са гадовете, които в оригиналните филми са панкари, като рокери, металисти. Има някакъв такъв социален тим там. Да. Това е един вид отражение на представата за The Bad Guys в 80-те години. Винаги са някакви много такива емблематични, много гадни, зъбят се, връмжат. И разбира се, тези образи са много видни в Юмрукът на Северната звезда анимето, където също и може да видите някакви панкари с гребени на главата отгоре. Ами да, както виждаме, това наистина е типична черта, тъй като злодеите в новия филм този път носят някакви по-племенни черти, като чили. Да. По-трайбъл изглеждат, между другото. Да. Другото интересно нещо, което мисля, че се вижда в трейлера, е, че действие се развива предимно в пустинна обстановка. Аз лично мисля, че би било интересно, ако има някаква такава постапокалиптична градска обстановка също така. Но това също е добре. Между другото, Чарлиз Терон с къса коса също е невероятно красиво, което е. Разбира се. Ами аз лично съм много щастлив от актьора в главната роля, Мел Гибсън. Аз лично го уважавам изключително много, въпреки всичките противоречия в личния му живот. Да. Като творец аз го уважавам много, но Том Харди към този момент, в серията, в която се намира, виждате го в момента на екраните си, да. След The Drop, след Лок с Стива Найт, за който вече съм говорил в това предаване, много силен филм, който ми направи много силно впечатление. Според мен е много точен човек за тази роля, един от най-добрите актьори към момента, един от най-актуалните. Ами на мен също ми направи добро впечатление. Първият филм, в който го забелязах наистина, наистина централно, беше един филм, който се казва The Warrior или Само Warrior, не съм точно Само Warrior, да. В който той играе ММА боец, аз много харесвам ММА филми. И в последствие се видя ролята му на Бейн и разбира се последният филм на Джеймс Гандолфини, където той играе, който се казва The Drop, където той играе по-интровертен герой. Така че може да се каже, че Том Харди наистина има един сериозен обхват от персонажи, които мога да представя и би представил Лудия Макс наистина адекватно. Всъщност това, което си говорихме с теб преди ефира, беше интересно. Смяташ ли наистина, че както има централни филми като Терминатор и Конан, в които, да речем, Арнолд Шварценегер е прави филма на практика. Смяташ ли, че Мел Гибсън наистина е централно важен за Лудия Макс и Том Харди до каква степен може да влезе в неговите обувки? Ами, първо, след като казахме толкова ласкателни думи за Том Харди, ти спомена Бейн, аз, поред мен, Том Харди ще ни каже Thank you very much, Next TV! Но, иначе, да, смятам, че той е точният човек за тази роля. Смятам, че според мен това е неговия шанс да пробие като вече наистина звезда на комерциалното кино, след като вече се е доказал в независимите жанрове, в този раздел на киното.
И в действителност това е неговата възможност да блесне. С тебе очакваме също така, разбира се, Междузвездни войни епизод 7 в края на тази година, нали така? Ами да, всъщност това е един от централните, наистина пълнометражни филми, които очаквам. Повечето от другите са вид сериали, като Ханибал, примерно. Да. Да, и някои други подобни. Разбира се, True Detective, втория сезон. Да, но разбира се, всички очакваме Междузвездни войни с голямо нетърпение. Това е... Ами да, моето лично не е, че Джей Джей Ембръмс не е най-подходящият режисьор за този франчайз, но в крайна сметка трябва да се види, за да стане ясно. Ами аз точно за това ще се въздържи от някакви квалификации и оценки. Наистина ще видим какво ще се случи. Искам да ти благодаря, че ми гостува. Аз ти благодаря за поканата. С удоволствие пак бих си поговорил с тебе така за някой филм. И така, драги зрители, за още актуални и интересни новини и заглавия от света на киното, а от другата седмица и от телевизията. Гледайте Box TV по същото време и следващата седмица. Сега Next TV продължава.